Теодора Димова от литературен клуб Brain Art Factory, Страновълшебниците. Всяко голямо междучасие в нашето училище се превръща в гладиаторска битка. Чуват се викове, тропане, шум, сякаш цяла римска конница препуска по коридора. В тази суматоха моят най-добър приятел ме спъна случайно. Откараха ме в болница и това беше последното, което си спомням. Щом се събудих, видях семейство феи. Големи колкото длантами, които започнаха да се представят една по една и да обясняват нещо. Нищо не разбрах, защото бях замаяна от удара. Моите родители ме отведоха вкъщи, а феичките тръгнаха таинствено с мен. Докато пътувахме, те се преобразяваха на раница, на телефон, химикалка и какво ли още не, за да не ги забележат родителите ми. Беше чудновато. Щом пристигнахме, реших да проверя дали могат да изпълняват желания. Поисках да съм супер умна. Те втигнаха пръчки, размахаха ги и това се случи. Станах супер умна, но бързо се отказах, защото чак пък толкова не исках да се набивам на очи. Те отново вдигнаха пръчки и си останах такава, каквато съм и сега. Събудих се на следващия ден и тръгнах към училище. Видях моята приятелка и реших да изподеля за феичките, или както аз ги наричам, странно-вълшебници, защото вършат странни неща. Моята приятелка очевидно не ми повярва. Помисли си, че се измислям, за да привлека внимание. В едно от междучасията отидох да пия вода. Чудите се, защо ли ви занимавам с това? Ами сега ще ви разкажа. От чешмата се търкунаха странно-вълшебниците и ме укориха, че разкривам тайната ни. Прибрах се вкъщи и с тревога се сетих, че бащата на моята най-добра приятелка е учен изследовател и много лесно може да се добере до тях. Побързах да съобщя на феичките, но ме посъветваха да не правя нищо. Още на следващия ден изследователят ме изчака след училище и започна да разпитва за тези мои странни приятели. Явно искаше да узнае повече за тях. Прибрах се радостна, че съм опазила тайната. Реших най-накрая да изпробвам техните сили. Пожелах града да има безброй бащи като моя. Изпълниха го, но ето ти нова беда. Не можах да открия своя. След много усилия го намерих. Замислих се, защо ми беше нужно да искам това от тях. Хрумна ми, че тези бащи са отлични приятели на децата без семейство. Така, без да искам, сторих добро на самотните деца. Бащите вече имаха за кого да се грижат, а децата бяха истински щастливи.